Финансовите отчети показват какви са финансовите резултати, паричните потоци и финансовото състояние на компанията за определен период от време. Трите основни финансови отчета са отчет за приходите и разходите, баланс и отчет за паричните потоци. Отчетът за приходи и разходи показва финансовите резултати на компанията, като по-важни са приходите, брутната печалба, оперативната печалба и нетната печалба. Имайте предвид, че при отчета за приходи и разходи, два от основните счетоводни принципа, които се прилагат, са принципа на текущото начисляване и принципа на съпоставимост между приходите и разходите. Принципа на текущото начисляване означава, че приходите и разходите, които възникват от дейността на компанията, се отразяват в отчета за приходи и разходи през отчетния период, в който са възникнали, без значение дали компанията действително се получила или направила плащането. Това позволява получените приходи и направените разходи от дейността на компанията да бъдат включени в отчета за приходи и разходи за периода, за който се отнасят. Например, компаниите могат да признават приходи, когато са доставили стоки или предоставили услуги на клиенти, дори все още да не са получили плащания. Когато компанията е доставила стока или услуга на клиент през текущия отчетен период, но се очаква клиента да плати през следващия отчетен период, приходите ще бъдат признати през текущия отчетен период, въпреки че компанията все още не е получила плащането. Също така компаниите могат в отчета за приходи и разходи да признават възникнали през отчетния период разходи, които не са платени през текущия отчетен период. Пример за такъв разход е получена фактура за плащане, което не е направено през текущия отчетен период, а през следващ отчетен период. Отчета за приходи и разходи включва и непарични разходи. Пример за непаричен разход е амортизацията, която понижава стойността на активите в баланса и се записва като разход в отчета за приходи и разходи. Принципа на съпоставимост между приходите и разходите означава, че в отчета за приходи и разходи срещу получените приходи за периода компанията трябва да посочи разходите, които са били направени за тяхното реализиране. Причината е, че този принцип позволява да се видят по-точно нужните разходи, които е направила компанията, за да реализира посочените в отчета приходи. Това означава, че ако компанията купи суровини за $1 милион през текущия отчетен период, но те бъдат използвани в производството на стоки, които са продадени през следващия отчетен период, то този $1 милион ще бъде признат като разходи през следващия отчетен период. Баланса показва активите, пасивите и собствения капитал, или казано по друг начин, баланса показва какво притежава и какво дължи компанията към датата, на която е съставен. Активите представляват притежавани от компанията ресурси, които се използват при извършване на нейната бизнес дейност. Всички активи, които са записани в баланса на компанията, се очаква да донесат бъдещи икономически ползи, т.е. да бъдат използвани за генериране на приходи и печалби или да намалят разходите. Активите се разделят на дълготрайни и краткотрайни. Дълготрайните активи се очаква да носят икономически ползи за период по-дълъг от една година или един оперативен цикъл, докато краткотрайните активи се очаква да носят икономически ползи за период до една година или един оперативен цикъл. Активите също така се разделят на материални, нематериални и финансови. Пример за материални активи са недвижимите имоти, машините, суровините и произведените стоки. Като пример за нематериални активи могат да се посочат лицензите, търговските марки и авторските права. И пример за финансови активи могат да бъдат паричните средства, банковите депозити и притежавани облигации. Имайте предвид, че амортизацията всяка година намалява стойността на активите, с която са посочени в баланса. Когато един актив не се очаква да донесе повече икономически ползи в бъдеще, се отписва от баланса, т.е. премахва се от баланса. Пасивите от друга страна представляват задължения, които има компанията и се използват за финансиране на бизнеса. Например, за покупка на активи и покриване на оперативни разходи. Пасивите се разделят на дългосрочни и краткосрочни. Дългосрочните пасиви се очаква да бъдат покрити за период по-дълъг от една година или един оперативен цикъл, докато краткосрочните пасиви се очаква да бъдат покрити за период до една година или един оперативен цикъл. Пример за пасиви са банкови заеми, емитирани облигации, лизингови договори и плащания към доставчици. Пасивите се покриват от активите на компанията, като това става най-често с парични средства. Собственият капитал служи за финансиране на активите и показва какво е нетното състояние на компанията, т.е. колко пари ще останат за акционерите, ако всички активи бъдат продадени и всички задължения бъдат покрити. За да изчислите собствения капитал на компанията, от общо активите трябва да извадите общо пасивите. Например, ако активите на компанията са $15 милиона, а пасивите са $10 милиона, собственият капитал на компанията ще бъде $5 милиона.
Това означава, че между акционерите на компанията ще бъдат разпределени $5 милиона спрямо техните акционерни дялове, ако компанията бъде ликвидирана. Положителната стойност на собствения капитал показва, че активите на компанията са повече от нейните пасиви, докато отрицателната стойност на собствения капитал показва, че пасивите на компанията са повече от нейните активи. Отчетът за паричните потоци показва действителните изходящи и входящи парични потоци на компанията. Трите основни парични потока на компанията са оперативния, инвестиционния и финансовия. Оперативният паричен поток показва изходящите и входящите парични потоци от оперативни дейности на компанията, които са свързани с производството на стоки, предоставянето на услуги и тяхната продажба на клиенти. Изходящите оперативни парични потоци са свързани с разходите за ежедневни бизнес дейности, докато входящите оперативни парични потоци са свързани с получените приходи от продажбите на стоки и услуги. Много инвеститори сравняват оперативния паричен поток на компанията с нетната печалба. Причината е, че оперативният паричен поток отчита само действителните изходящи и входящи парични потоци от оперативни дейности на компанията, докато нетната печалба включва неполучени приходи, неплатени разходи и непарични разходи, което я прави по-лесна за манипулиране от мениджърите и счетоводителите. При сравняването на оперативния паричен поток с нетната печалба, целта е оперативният паричен поток да бъде поне колкото нетната печалба. Инвестиционният паричен поток показва паричните потоци от инвестиционни дейности на компанията, като покупката и продажбата на материални активи и ценни книжа. Изходящите парични потоци са свързани с придобиване на нови инвестиции и покриване на разходи по вече направени инвестиции. Входящите инвестиционни парични потоци се получават от направените инвестиции и тяхната продажба. Финансовия паричен поток показва паричните потоци от финансови дейности на компанията, които са свързани с нейното финансиране. Пример за изходящи финансови парични потоци са изплатените дивиденти и покриване на дълга, докато пример за входящи парични потоци са получените банкови заеми и емитиране на акции и облигации. Друг важен паричен поток е свободния паричен поток, който показва с колко парични средства разполага компанията, след като бъдат покрити оперативните капиталовите разходи. Може да се изчисли, когато от оперативния паричен поток се извадят капиталовите разходи.